ние сме ти благодарни, Татко Небесен, за този ден, за тази привилегия, Господи. Отново, Боже, да се съберем в Христовото семейство, Боже, отново да издигаме Тебе, Татко Небесен, да Те хвалим и да Те прославим, защото Ти си велик и достоен. Боже, ние се тишаваме, ние се укрепваме единствено и само със своите думи. А Ти казваш, в скръпта бъдете твърди, в молитвата постоянно. Господи, ние ще бъдем твърди към Тебе, когато преминаваме през различните трудни моменти. Боже, благодарим Ти, че Ти казваш ни да бъдем твърди на Тебе. Боже, ние сме твърди и ние си молим и чакаме Тебе, Господи. Не нашата плод, защото човешката плод се изваря. Но когато сме водени от Святия Ти Дух, тогава, Господи, ние няма да се омаряме. Тогава, Господи, нашия живот ще бъде благословен. Тогава, Господи, ще бъде най-добрата част. Твоя Дух да ни направлява и да ни напъсва. Господи, тази част има за кого да се покаяваме. Все пак, Господи, ние сме човеци греши. Не Ти моли, Татко Небесен, прости ни и за това, че наистина, Господи, се облягаме на нашия силно, облягаме се на нашите човешки мисли. Затова, Боже, ние си моля, прости ни. И когато Ти не прощаваш, наново и наново, Господи, разпъвай плотта си, да може Ти, Христос, да бъдеш изявен в нашия живот. Да може Ти, Христос, да бъдеш познат на всеки един. Господи, наш близък, познат и роднина. Да, Господи, Боже, Татко Небесен, прости ни, Татко. Прости ни и Ти отдаваме тази вечер не само телата си, но и сърцата си, Боже. И само предаваме се в Твоите ръце. Ти вземи, Боже, Ти ни употреби. Това е удоволствие за Тебе, Господи. Да предадем себе си, така че да ни направлява, така че ни направлява, Боже, със Святия Си Дух, за да можем да получим благословение. За да можем, Господи, там, където Ти е добро, там, каквото Ти е болно, това да говорим, това да слушаме, там да ходим и това да правим. Но нека да бъдем водени на Святия Ти Дух. Тогава, Господи, когато Ти не водиш, тогава, Господи, няма да грешим в живота си. Но ние ще ходим в непокътните в дух, душа и тяло. Господи, благодарим Ти за Твоята милост, която отново, Боже, можем да отвори пастора, Твоето небесно слово, да бъде като храна, да бъде като хляб, насъщен за нас, за да може, Боже, ние да се храним и да израстваме, Боже, към Тебе. Моля Ти, Боже, когато израстваме, нека и да се преобразяваме, да носим, Господи, наистина Твоят образ и Твоят характер, Боже, наистина да умрем духовно от този свят и да възкръснем един духовен живот за Тебе, Боже. Така че, Господи, вършейки Твоята воля, и Ти казваш, съди Ти, който сни и възкръсни от мъртвите, за да Ти освети Христос. Затова, Боже, ние сте благодарни, наистина освети ни, Боже, светлината да свети в нас и никогаш и по никакъв начин да няма тъмнина, Боже, от нашия живот. Но, Господи, вярно истина, Боже, да ходим в Твоята светлина и да вършим Твоята воля. Помоли ни, Господи, за всичко това Ти молим от силата на Твоя свят, Божи Дух. Господи, благослови сега, Господи, моите брати и сестри, благослови техните нужди. Нека наистина, Боже, тази вечер да бъде вечер на предаване, да се предаваме изцяло на Тебе. Да, Господи. Защото Ти имаш най-доброто за нас. Ти имаш мисли на мир, на бъдеще, на бежа, на любов от Твоя страна към нас. Затова, Господи, дай ни да се предаваме на там нататък, че Боже, Ти знаеш как и по какъв начин може да движи живота ни, за да можем нашия живот да бъде благословен, за да може нашия живот да бъде изпълнен със Твоята божествена воля, Господи, в нашия живот. Молим се за всички болни, молим се за всички страдалци, за всички немощи. Господи, ние не сме сами, но Господи, Ти си с нас. Ти си ни окоръжил, Боже, с властта и Ти казваш, дадай ми цялата власт и сила на врага. И нищо никак няма да Ви повреди. Затова, Боже, ние сме Ти благодарни, че чудеса и знамени казваш последват по вярвайте. Днеска ще на този час. Ние не Ти молим, ние Ти умоляваме, Господи. Умоляваме Ти, Боже, Святи. Помогни и изпълни Словото Си, Боже. Изпълни обещанията Си, Господи, които Ти си обещал.
че всяко едно това обещание, Боже, то няма да пропадне, то няма да премине, но то ще се изпълни, то ще бъде дадено за добро за нас. И ние си ти благодарни, Господи, че в този час, Господи, ти изцеляваш, ти благославяш, ти снабдяваш, Господи, ти помагаш, Господи. Защо? Защото си един състрадателен Бог. И ние ти отдаваме цялата слава. Благодарим ти, Исус. Слава на Тебе, прекланяме се пред Тебе. Издигаме ръце към Тебе, благославяме Те, обичаме Те. Ти си, който си, Ти си създател на Твоята вселената, Ти си създал нас. Господи, Бога си подобен. Колко сме Ти благодарни. Благословени сега, Господи, и нека Твоето присъствие и Твоя дух, Господи, да вари останалата част от службата. От Твоите ръце си оставаме. Просим Твоята воля в живота си. Амин. Амин. Слава Господа. Бъдете благословени в мощното име на Исус. Брат Павло, статинка там ли, бе? Статинка. Брат Павло? Да, сега ще дойде. Айде се помоли тя, една мулта направи. Ама сега няма и сега ще се обадя, чакай. Айде, дай, ти се помоли, айде, после почне те ще моли. Се помоли. Айде, Господи Боже, Татко на нашите песен. Благодарим Ти за този свят неделен ден, Господи Боже мой. Благодарим Ти, Господи Боже мой, че ни даш отново тази възможност, Господи Боже мой, да хвалиме, да издигаме при свято Твое име, Господи Боже мой, да благословиш братите и сестрите, Господи да Боже, сега, които сме в групата, Господи, нека да разраства групата, да станем много повече, Господи Боже мой, да благословиш пастора сега, Господи Боже мой, той е здрав, изцелен и благословен, Божието помазание, Господи, да бъде върху него, Господи Боже мой, да ни храни, Господи Боже, да бъде с нас, Господи Боже мой, да говориме, да се молим, да хвалиме, да издигаме святото име, Господи. Благодарим Ти. Нека да има мир, най-важно мир да има по целия свят. Радостта ни да е пълна, Татко, нашия песен. Здраве и благословение, ако има болни, ние се молим за тях, Господи Боже мой, сега всички да бъдат здрави. С Твоята изцелителна ръка да минеш и да изцеляваш и да възстановяваш дух, душа и тяло, Господи Боже мой. Служи ръката Си, Господи, върху брат Митко, Господи, вярвам, че Господи, всяка болка, всяко нещо, Господи, си примахнал, Господи, от тялото му. Той е здрав, благодаря на Бога. Благодаря Ти, Татко, наши песен, всички сме здрави и благословени. Господи Боже наш, милост да покажеш към всеки един от нас, Господи. Нека тази Божия ръка да падне върху всеки един, да почувстваме Твоята божествена сила, Господи Боже. Благодарим Ти за тази радост и тази милост, която показваш към всеки един от нас, всеки ден, минута, секунда, час, Господи Боже мой. Всичко в Твоите Божи ръце, Господи, да бъдем в Твоето водителство, така ще имаме добър успех. Ще хвалим и ще издигаме нашия Бог, Спасител, Освободител и Изцелител. Благодарим Ти, Господи, за тази радост и тази милост, която показваш към всеки един от нас, Господи. Благодарим Ти тези, които пътуват сега, Господи, и тях да благослови всеки да се прибере жив и здрав в дома си. Господи, молим се, Господи, за управниците ни. Мъдро се разум да им дадеш, Господи Боже мой. О, сарале към то си мир и благодат, Господи Боже мой. Да има мир по целия свят, Господи, да познае Тебе, истинен, силни и могъщи. Лекарите, цар на царете и Господ на господарите, който, Господи Боже, снабдява всичките ни нужди и изцелява всичките ни болести. И ние с Твоите рани се изцелихме. Слава на Бога! Благословен да си, Господи Боже мой, благословен сега и до века. Всичко в Твоите Божи ръце, Господи Боже мой. Милост и благо ще ни следват, Господи Боже мой. Благодарим Ти, Боже. Амин. Слава Богу. И след малко ме жената, и тя се помоли. Давайте. Добре, ако айде се помолим така, и сега да му молитва така с молитва. Така, молитвата е хубаво, това е благодатно време. Пак ще има слово. Добре, ти се помоли, аз като дойде се моли. Ние с това почвам слово, почвам с това, викам, ако ще сторим. Халелуя се, Боже. Добре. Защото я няма сега. Добре. Почваме словото. Спрете ме, ако вижте, после ще говорим. Добре. Днес искам да прочета няколко стихови от Матея и от Лука. Чета Матея 7 глава, края на проповедта на планината, когато Исус завърши своето слово там. И Словото Божие как и когато свърши Исус тия думи, народ се чуеше на учението му, народ се чуеше. Защото ги получаваш като един, който има власт, а не като техните книжници. И когато слезаха от кълма, последваха големи множества. Виждаме тук сега Исус говори. И тук, знаете, това е една много сериозна проповед. Имаше много хора. И повечето тези хора бяха слушали и други учения.
техните книжници и фарисейци, но правих разлика между това, което чух от тях и това, което проповядваше Христос. Те говориха ритуали, традиции, закона и много други неща. Исус говореше благодат. Вижте в Словото Божие, наистина, Йоанн 1:18 така. Законът беше дан чрез Моисей, а благодатта и истината дойде с Христос. Тук закона осъжда, закона изявява греха. Исус дойде и показва благодат и милост и спасение и вечен живот. И такъв Лука 12 глава, пак ще първи стиха така. Между това, като се събра едно многохилядно множество, до толкова, защото един други се тъпчеха. Това е ежедневието. Докато Исус проповядваше, поучаваше, изцеляваше, върши много неща, около него винаги имаше много хора. Обаче, искам малко да влияем малко по-дълго сега. Много от тези хора идваха по личен начин. Сега някои идваха, защото говориха болни. Други бяха болни. Други идваха от интерес. Други идваха да търсиха причина да обвинят Господа. Фарисеите и книжници, знаете. Сега въпросът е такъв. Когато човек дойде при Бога, да се запита към коя група са числи. Към тези, които наблюдават или към тези, които са с него. Вижте, винаги ще кажа, защо. Забележете, и двата пасажа каза, че около Исус имаше многохилядно множество. А на кръста колко бяха? Помните ли? Няма да цитирам колко са. Една шепа хора. Къде бяха тези хора? Хиляди по хиляди го следваха, а накрая на кръста останаха 5 човека. Ще казвам тези неща, вижте. Важно е наистина всеки един да видя себе си. Защо седа с Господа и докъде е готов да ти с Него. Понякога ви казвам, защо има изпитания. Идват болести, идват различни изкушения. И много хора тръгват по широкия път. Забравят след кой умря за тях. Забравят кой нападат Исус за тях. И всека ръка пренебрегва всичко. И наистина е много важно сам човек да се дефинира към коя група аз принадлежа. Към тези, които следват Господа с вяра и честност, или просто искам нещо така, ако може нещо друго да спечеля. Ще кажа, що вижте, сега в този свят има хора, които са определени с определени характеристики. Сега ще кажа защо. Като се богат човек, другия е беден. Този е успял, този не е успял. Този е умен, този не е толкова умен. Този е красив, този не е толкова красив. Това са световни характеристики в света. И сега вижте какво става сега. Дявол какво прави сега? Този, който няма, се опита да прави всичко възможно да има колкото он има. Сега идва целта, какво става сега? Бедният иска да стане богат. Не успял иска да стане успял. Този, който не е толкова умен, иска да стане болно от другия. И в един центъра се измества. Центърът аз се усъвършенствам да бъда по-добър от другия. А целта на Бога е всеки един човек да познае Него, да го приеме и да го последва. Псалом 37 така. Млад бях, остарях, не видях правен неостоян, нито потомство да проси хляб. Матей 6 глава, 25 се казва Словото Божие, не се притеснявайте, не се безпокойте, кой ще жите, кой ще пиете, кой ще мъжите, но търсете първо Негово царство и Неговата правда. Така че, характеристиките в този свят, говоря за нещата в този свят, не е гаранция, че си умен, че си успял, че си бизнесмен, че си направил много неща, че това е духовност. Разберете ме, има голяма грешка. Понякога сега хората казват, Бог е богат Бог, и трябва е богати. Бог е такъв и не трябва такива. Чакай. Забравяте ли, когато при Исус един човек и му каза, Господи, ще си къде да дадеш. И се спомните какво му каза? Не си симат ли горища, ти си имат гнезда, човешкия си няма где глада да послоня. И целта на Бога е не да бъдем милионери на тази земя, съвършени богати, но да бъдем спасени, да бъдем вечността с Него. И понякога преминаваме през много неща в този свят, които не ги разбираме. Но целта е една. Целта е да бъдем в небето. Притчи 12 така, теготата смирява човешки сърце. Скръпта пророка Коринтияни казва, води за силно покаяние. Така че Бог използва всеки момент в нашия живот да ни приближи при себе си. Така че, даже при мен каза, сегашните времени страдания не осъждават сравнение с това, което предстои в небето. Да, на тази земя понякога преминаваме неща, които не кайсват. И понякога има страдания, има и болки, има изпитания. Болести, да, има много неща. Обаче, крайната цел е да бъдем в небето. И се казва така в Словото Божие. Аз ще бъда с вас през всички дни до свършека на века. Сега, въпросът е, че тези неща, които ти казах преди малко, характеристиките, които има този свят, те при Бога няма валидност. При Бога няма бедни, няма богати. Няма успели, няма неуспели. Има други групи хора. Вижте, при Бога има вярващи и невярващи. Праведни и неправедни,
благочестиви, нечестиви, и хора, които са светлината, и хора, които са тъмнината. Това е при Бога. Сега, когато говори за вярващи и невярващи, някой ще каже, те, всеки вярват си има толкова много богове. Тук става дума вяра, която е в живия Бог, чрез Христос. Исус каза, аз съм пътят, аз съм истината, аз съм и живота и никой не дохожда при Отца, освен чрез мене. Слава да бъде на Господа. И сега, когато говорим за светлина и тъмнина, вижте Словото Божие казва сега. В Деяния 26 глава, самия Павел, когато началото знае, че той беше гонител на църквата, той гонеше християните и си ще прави добро пред Бога. Той така беше свободен. Обаче видим, когато ослепя, тредина беше сляп, тогава Исус дойде и му говори. И тогава не се вижте какви думи му каза сега. Деяния 26 глава каза така. Той му каза, но стани и се изправи на нозете си. Знаете, Павел падна. Ослепя и падна. И той му каза, стани и се изправи за нозете си. Понеже стоите, се явих. Виждам, че сам Исус се явява на Павел. Защо? Да те назнача служител и свидетел на това, че си ме видял и на това, което ще ти открия. Значи, апостол Павел имаше съвършеното откровение. Той ослепя за този свят, но видя Бога. И Господ говори, стани, аз ще пратя там, където трябва да вършиш. И каза така, като те избавям от идейския народ и от личните си между ходите те изпращам, да им отвориш очите, каза, да се обърнат от тъмнината към светлината и от властта на Сатана към Бога и да приемат прощение на греховете си и наследственост между светените, че вяра в мене. Колко иска да им отвориш очите, да могат тези хора да преминат от тъмна светлина. Тъмна светлината, това е преобраз на греха, тъмната светлината е преобраз на Бог, на праведността. Така не, че човек, живеейки без Бога, може да спечели много неща, може да създаде много неща, може да има много пари, може да има добра професия, добър бизнес, но бидейки в тъмната, той е роб на греха, слуга на греха. А Словото Божие каза, заплата на греха е смърт. Това е важно човек, когато чуи благата вест, да преосмисли. Ако това, което наистина на Словото Божие говори е вярно, аз така не потом. Няма как човек да премине през тази земя и никога да не чува за Бога. Но въпросът е да има уши да слуша. Само Исус, когато говориш, каза, който уши нека слуша. Сега ще казва, защо ми кажа. Покрай празниците, вземете сега Великден, Рождество Христово, Петдесетница, църкви са пълни, хората чуят за Бога, има филми дават, много информация. Покрай празниците всички са вярващи. Една седмица след празниците хората ги няма. Но нещата ги няма. Всеки по своите пътища. Къде е вярата, братите? Ще кажа, защо Бог е жив. Той е личност. Той иска да общува с нас. И Словото Божие каза, когато влезеш с кръстна стаечка, говори на Бога, той ще чуи, когато там ще чуи твоята молба и ще възлия наяве. Бог иска да има интимно взаимоотношение с тези, които му имат са негови. Говори за близост. Не е просто това е така. Ще кажа, защо има много хора, казват така, вярвам, че има някаква сила там в небето, има нещо в небето. Това не е вяра. Какво значи има нещо? Това е Бог. Бог каза така, а това е вечен живот. Това е Йоанн 17. Да познае тебе, единият истинен Бог и Исус Христос, който си изпратил. Това е вечен живот. Значи, разбираме ли се, че това е важно. Сега, какво е това, което определи човека, към коя група да принадлежи, ако е така, да падне? Ето, всеки човек да при Бога от своята позиция. Някой, примерно, е болен и да при Бога с болестта си. Други има проблеми, други има други неща. Всеки да принадлежи при Бога. Въпросът е, идейки при Бога, дали продължава с него или го остава някъде по пътя си. Защото това е, разберете ме, ще кажа защо слепите хора дъха при Господа, прогледнаха, после ги нямаше. Тръгнаха с него, но после ги нямаше. Прокажете бяха очистени, само ли се върна. Понякога, като хора, имаме своите нужди, отиваме при Бога, когато и да тя нужда. И като получим нашата нужда, и се връщаме там, където си били, и продължаваме живота. Това е фатално, разберете ме. Важното е, когато намериш Господа, да го следваш до край. Самия Исус казва в Словото Божие, Матея 24:13, който отстои до край, той ще бъде спасен. Знаете, имаше уни ученици, които Исус им даде дарби. Двама по двама отиваха върши много чрез за знамения. И когато се върнаха при Господа, Исус им каза, не се радите, че имате вършите неща, радите, че имате записани в небесата. Обаче в минаше сега Словото Божие каза, преди ми, когато той им говореше, а който не иде от тялото ми, който ти пие кръвта ми, няма дял с мен вечността. Те се съблазниха. Казаха, кой може да чуе това слово? Тежко е това учение за нас. Хора бяха, отстъпиха, върнаха се, оставиха Господа. И тогава стои при Петър и каза, Петре, и вие ще тръгвате? Петър го каза, помните ли? Къде отидем, Господи?
Само при тебе има вечен живот. Само при тебе, разбирате. Този, който е дошъл при Господа, който е познал Господа, който е разбрал кого следва, трябва да устоя с Господа до край. Не трябва да премина към религия, да става религиозен. Ще кажа защо. Къде кажа, много е лесно се премина от истинска вяра към религията. Идат изпитания понякога, идат някаква други нужди. Човек не може на църква, не може Слово Божие, не може да се моли и остава и така в него, едва не че той е вярващ. Той си ходи понякога ходи на църква, отиде да не чете Словото Божие, отиде да това прави, отиде да това и си мисли, че това е християнство. Християнството е ежедневно ходене с Христос, разбирате, ежедневно ходене. И понякога хората казват, ама преди Бог работи повече с нас. Ама защо? Бог е същия, ти къде си? Ако преди си бил ревностен за Бога, Бог работи с тебе. Ако днес си охладнял, върни си първата ревност за Бога. Върни си първата любов към Бога. Сега, що е към тези неща, вижте, кое е това, което разделя хората на две? Словото на кръста. Това, което прави Христос на кръста, това е наистина, което разделя хората на две. Прави ги на вярващи и на невярващи. Обаче, като кажем вярващи, сега пред истински вярващи. Защото Библията така Яков, безсветите вярват те пеят, безсветите и те вярват. Ама какво е да? Те те пеят. Когато в Матея 3 глава, Йоан Кръстител, когато попеда, ще казва така: покайте се, понеже Божия царство се наближи. Те даха при него на водно кръщение. И когато се кръщаваха хиляди по хиляди, кой им казва той? Пренасяйте плодове достойни за покаянието. Покаянието е първа стъпка. Следващата стъпка е плодовете, това са делата, живота, който живеем. Те вървят ръка за ръка. Няма как човек само да вярва в Господа, да стои вкъщи и каже: аз съм вярващ. Ама не, какво е това? Просто вярата трябва да има си живот. И сега, Коринтяни казва така: защото словото на кръста е безумие за тези, които погиват, а за нас, които спасем, то е Божия сила. Едно и също дело на кръста от Христос, едно и също слово. За едните хора е всичко, за други хора е нищо. Тези, които не вярват, просто всеки нищо. Някой си там умрял при 2000, на кръста е толкова. Така казват. Обаче не вярвам, че този, който умря, той е същия този, който дойде от небето. Умря за нашите грехове. Възкръсна от после, третия, и гробът е празен. И това е един апел към хората и днес, че този, който дойде, умря, възкръсна, гробът е празен и се върна там откъде дойде. И това е един апел. Словото Божие каза: този, който възкръси, също ще възкръси нас. Значи, виждаме, има надежда. Слава да бъде на Господа. Сега, от това, кои сме ние и на къде потъме и как Бог гледа на нас, зависи от нашето отношение към Словото на кръста и към това, което Бог е направил на нас. Ще кажа защо. Сега иска някой да бъде по-близко до Бога. Ама това, което Бог е оставил, това е Словото Божие. Чи Словото Божие, разсъждавай, моли се, това е начин да се приближаваш. Някой търси нещо мистично, нещо, което е какво направи. Ама вижте, Словото Божие казва: четете, Словото Божие заселява с богато, разсъждавайте. След това друго, което е важно, делата, казвам приятел, делата, които дела. Исус, когато Матея 10 глава, Исус каза, когато ще дойде, ще разлезе овцете от козите и каза така: на те, които са отдясно, кой ще каже: гладен бях и ме нахранихте, жаден бях и ме напоихте, в тъмница бях и ме споходихте, болница бях. Виждаме неща, които са елементарни от ежедневието. И това са нещата, които тръпат богатство за небето, тръпат съкровища. На тази земя не се измерваме съкровища с парите, а в небето съкровища се измерваме с делата, които се вършим. И ако спасението е чрез вяра, наградите в небето ще бъдат според делата, които вършим. Така че, никога не се притеснявайте да слушате на Господа. Някои хора казват: аз много знам, никой не ме зачита. Чакай. Всичко, което го правиш, върши пред Господа. В притчи казва така: ако даваш на сиромаха, вземаш на Господа и Бог ще въздаде. Така че не се притеснявайте да слушате на Господа, защото всичко е Негово. Напротив, бъдете отворени Бог да използва за Божия слава. Сега, вижте в Откровение, когато сега Словото Божие, наистина така е шокиращо малко в Откровение 3 глава. Това са си, които са казани към една църква, но идват и към нас днес. Сега ще казва сега. Може да пресем това слово и към нас като хора сега. Понеже казваш: богат съм, забогатях и нямам нужда от нищо. Това е интересна работа. Човек да се работи, прави с парички, тръба така съкровища и казва: вече съм добре. Помните като човек. Дете имаше хамбар. Обаче каза така: и нямам нужда от нищо. Сега дума, това, което притежава, това задоволява неговото его и задоволява неговите нужди. А обаче Исус къде е? Кому казва Бог? А не знаеш, че ти си окаян, нещастен, сиромях, са бил интересна работа.
Той се вижда богат, не може да нищо, а Бог му казва, ти си, не разбираш, ти си беден, нямаш нищо от което да ти дава за небето някаква надежда. И не виждаме тук е изобличението, но дава надолу им дава и наистина изходния път. Казва така: то съветвам те да купиш от мене злато, пречистено с огън, да се обогатиш и бели дрехи, за да се облечеш, да се не яви срамотата на твоята голота, и мехлем, за да помагаш очите си да виждаш. Онези, които любя, аз ги изобличавам и наказвам, за това бъди ревностен да се покаеш. Значи вижте сега по него. Самия Соломон, най-мъдрият цар, най-богатият цар, имаше мъдрост от Господа, имаше богатство много. И самият Соломон в притчите казва, притча 30 глава, от 6-8 казва така: Господи, две неща искам от Тебе, не ме лишавай, каза, пресвети от този свят. Не ми дай богатство, да не ме се разгордее, да каже кой си Тебе. Не ми дай, каза, оскъдност, да не ми дай откана и да се греша. Давай ми хляба, който ми се пада на времето, който се полага. Виждаме колко елементарно. Сега това, ние не трябва едва ли не този свят да бъде всичко за нас. Искам да имам всичко, искам да днес сега, давай, днес е живота. Разберете ме, Бог, казва Словото Божие в Филипяни, казва така: а моят Бог ще снабди всяка ваша нужда според своето богатство става. Това е нашия Бог. Бог няма да остави, няма да забрави. Въпросът е да не забравим да не преместим поглед от небето към този свят. Ще кажа, защо понякога хората, търсейки много неща, работят на една, две, три, пет работи, отиват в чужбина само там да правят пари. И видим, парите ги правят, ама Бог остане някъде в миналото. Много е важно човек, който е повярвал Господа, да бъде с Господа. Няма че някъде шиш. Насякъде той да бъде с тебе. Словото е яко една петка така: ако някому от вас не достига мъдрост, нека просто вяра Бог ще му даде. Значи, не е задължително като човек да знае всичко. Ние не знаем утре какво ще стане, но Бог знае. И наистина добре е да оправим на Господа, защото в Исаия казва така: моите пътища, не се каташ, че пътища, моите помисли, не се каташ, че помисли. Значи, след да не знаем утре какво ще стане, по-добре е да се доверим на този, който знае. Да оправим на него, да се молим и да просим да кажем: Господи, ти знаеш, което предвижда. Ти бъде смян, ти ми дай мъдрост наистина. И когато ти се довериш на Господа, Бог няма да остави. И сега, когато говорим относно това, какви хора избра Господ, вижте сега, когато Исус дойде на тази земя, при кого отиде? При богатащите отиде? Или при книжите парисите? Отиде при рибарите. Най-ниска прослойка рибари. Но къде бяха тези хора? Ловяха риба, обаче когато ти да им говори, те във всяка го последваха. И вижте всяко казва Словото Божие за това, кои избра Бог да му служат. В Яков, Коринтяни 1 глава, казва така: защото Божието глупаво е по-мъдро от човеците и Божието немощно е по-силно от човеците. Понеже, братя, вижте какви сте ви призваните, че между вас няма мнозина мъдри, според човеците, които нито мнозина силни, нито мнозина благородни. Но Бог избра глупавите неща на света, за да постави мъдрите. Също избра Бог немощни неща на света, за да постави силните. Вижте, фарисеите и книжници бяха хора, които четяха много, знаеха много, религиозни хора, но много от тях не познаха Исуса. Защото те бяха главени в това, което четат, в ритуали, традиции и други неща. Не познаха Господа. Да разбираш, от тях имаше Йосиф от Ариматея, Никодим, имаше хора, които, извинете, Гамалил, хора с мъдростта си хореха пред Господа. Но като цяло, всички тези, които бяха тогава религиозни водачи, не познаха Господа. Те бяха хора причината да бъде Исус разпънат на кръст. Сега, в Яков 2.5 каза така, Яков 2.5, тук даже още по-конкретно каза така: ние сме богати с вяра. Може да си от този свят, сме богати с вяра. Нашето богатство не се измерва с това, което притежаваме, като финанси и като нещо друго. Нашето богатство е самия Господ. Той е богатство в нас. Той е в нас. И така са в Яков 2.5 каза така: чуйте, любезни ми братя, не избра ли Бог онези, които са сиромаси с всички неща? Богати с вяра и наследници на старството, което е обещал на тия, които го любят. Не може да си бедни, сиромаси с всички неща, но си богати с вяра и сме наследници на Божието царство. Какви чудни слова. И сега, идваме сега на въпроса малко самото върху Слово Божие, Коринтияни да говорим сега. Малко по-дълбочина. В Коринтияни се каза коя е причината наистина тогава. Апостол Павел говореше наистина на хора, които бяха така, ако мога кажа, имаше всякакви хора, имаше мъдри хора, имаше други, които търсиха знамения, чудеса. И апостол Павел наистина представи тези наистина фактори като с нещо, което не трябва да се съобразяваме и днес, да кажем: да, Господи, тогава имаш такива хора и днес ги има същите. Хора, които търсят много неща, ако е така, подволът е леко, мога да кажа. Не се хващат до това, което Бог каза, но искат нещо повече да знаят.
И сега, самия апостол Павел каза в Коринтия 1:18 така, 22. Понеже юдеите искат знамение, а гърците искат търсят мъдрост. Сега знамение и мъдрост. Какво значи вижте сега? Искат знамение. Когато Исус Христос проповядваше, така в Словото Божие, ще прочета колко сега. Матея 12:38 каза така. Матея 12:38. Тогава някои от учениците отговориха, казвайки: Учителю, искаме да видим знамение от тебе. Сега дума, ти хубаво не говориш, ама не искам да видим знамение. Искам да видим чудо. И днес има хора, които постоянно казват: добре бе, ако има Бог, ще не направи това или това. Чакайте бе. Бог не е дедом раз. И поне да се вземе каче, да, Бог е малкият чупи, това направи, това направи, това направи. Чакайте. Божията воля е неговото творение да бъде спасено в небето. Това е Божията воля. Още па. Не ни да ходим Господа, а ни да следваме Бога. Това е разликата. Сега, на другия Словото Божие се говори така в Яна. И сега очава Матея 16:1 показва така. Пак ще прочете се, виждате. Тогава фарисеите и садукеите дойдоха при Исуса, за да го изпитат и поиска знамение от небето. Виждаме, те искат да го изпитат. Това е да са ръбо хора. Хора, които дойдоха да го изпитат сега. Аз седем какво ще направиш. Вижте, помните, когато Лазар умря. Тогава Мария и Марта казаха: ако ти беше тук, Лазар умря там. И тогава Исус каза на Мария, помниш ли пред гроба? Марио, ако повярваш, ще видиш Божията слава. Помните, Тома беше, ако не пипна. И той каза: блажените, които без да са повярвали. Вярата е важна, важна е вярата. Ще кажа, защо има хора, които искат да видят. Виждат и после ги няма никакви. Вярата не се основа на виждане. Вярата се основа на това, което Библията говори, Бог не говори за това. И сега, Евреи 11:6 казва така: а без вяра не е възможно да се угоди на Бога. Защото всеки, който е при Бога, тя вяра, че Бог възнаграждава и го търсите. Бог е добър. Бог възнаграждава. И сега, в Яна 20 ще прежда няколко сега относно чудесата и знаменията. Исус се върши много неща. Написано са в Словото Божие 3 възкресения. Може да е имало и повече. Но това така са написани определени чудеса и знамения. На коя целта вижте казва сега така. А Исус се върши пред учениците си още много други знамения. Още много други каза. Които не са написани в тази книга. А те са написани за вярват, че Исус е Христос, Божия син, и като вярват в Него да имате вечен живот в Неговото име. Значи, виждаме, че в Библията са написани част от чудесата на Христос. И даже в Йоанна 21:25 така. Има още и много други дела, които извърши Исус. Но, ако се напишеха едно по едно, струва ми се, че цял свят не ще се побере написаните книги. Значи, говори символично. Няма как толкова много неща, които направи Исус, да бъдат написани в една книга. Но тук са написани, защо да може този, който иде при Него да вярва в Него и да бъде спасен. Сега, Словото Божие каза: а гърците търсят знамения. В Деяния 17 глава апостол Павел бидейки пред Ареопага, и там имаше хора, които бяха набожни, и всеки стоеше там със своята вяра, със своя Бог, ако мога така. И сега, какви бяха тези хора, вижте сега? Също и някои от епикурейците и исторически философи се припираха с него, става дума се припираха с Павел. И едните реха: какво искат да не кажат този празнословец? Те го обиждаха. Празнословец казаха Павел. А другите, види се, че е проповедник на чужди богове, защото проповядаше Исус и възкресението. И прочие те го взеха и го закараха на Ареопага. И казаха: може да знам това, което е учение, което говориш. И тогава Павел взема, вижте, Павел не каза: вашите богове са мъртви богове, вашите учения са фалшиви. Той не каза така. Той каза: виждам, че си много набожни. Той ги погали. Виждам, че си много набожни. Обаче каза така: аз искам, че да говоря за моя Бог. Там една табела на непознатия Бог. И тук в няколко сега той ми заяви кой е Бог. Като творец, създател, съдържател на целия свят. И нещо повече каза така: защото в Него живеем, вие съществуваме. В Него той навсякъде. Това е Бог, който аз вярвам. И когато той говорише, имаше хора, които вярваха, имаше хора, които се прибираха с Него. Но той им даде изходния път. Той каза така: Бог проче, без да държи бележка за времето на невежество, сега запята на всичко на всяка се покаят. Виждаме, това е пътят. Покаяние. Може да се припримем, така има доста така, така полза няма. От полза има само човек да се покае, да приеме Христос. И сега, какво да след днес хората, които отхвърлят словото на Бога? Някой ще каже: добре, сега, знаете, много път съм стържал: добре, тези хора сега, които не на Бога, каква е тяхната надежда? Те живеят живота, те живеят, идват, пият, правят се по купоните. Обаче, каква е тяхната надежда? На кой вярват, на кой се надяват?
И знаете, когато чета Словото Божие, разбирам, че много пъти причината не е в хората, причината е в княза на този свят. Княза. Ще кога сега. Второ, което не чува така. Но ако благовестието, което проповядаме, е покрито, виждаме, то е покрито. Той е покрит за тези, които погиват. За тези невярващи, чието ум, Богът на този свят се застепил, за да не ги узне славното явяване на благовестието на Христа, който е образ на Бога. Значи има един, това е дявола. Дявола прави така, че хората, които са негови, да си ги говори. Да, понякога наистина човек говорим на Бога, не на хора, които са в неверие. Има хора, които са въобще вярват, а има други, които просто решават да живеят без да вярват. Това е избора. Но в Пяна 10 иска така, къде се идва, къде се е дявола? Да открадне, да заколи и да погуби. Виждаме какво става. А Исус каза, аз дойдох да имате живот и то изобилен. Сега, какво търсят те, които не вярват в Словото на кръста? Тук виждаме факти и аргументи. Значи много хора искат наистина по начин да си обяснят вярата. Кое как е станало, защо наистина Бог допуска войни, защо има много въпроси към Бога. Едва не поставят Бог там на ъгъла да ми отговаря. Няма да говори Бог така. Бог ти дава Словото Божие. Да го познаеш, да го приемеш, се смириш и да кажеш, Господи, Бога, че има. Бога, че даваш надежда. Света отива бавно и славно към своя край. Въпрос е ти от коя група хора си? От тези, които идват само за някаква нужда, или от тези, които продължават да го селят, или от тези, които опонират. Сега, има хора, които търсят философия и мъдрост, които се мислят, че са много по-умни. Мислят, че едва не вярват те за простовати хора. Нали, те са по-умни, те имат в главата си отговор на всички въпроси, откъде дошла земята, кое как е напала и редови неща. Има и такива хора. На тези хора ми трудно се приказва. Те не приемат никого нищо. Те се имат за самостатъчни. Обаче, има хора, които пък търсят научни доказателства, четат постоянно много неща, искат да изследват как и що е. И те ви кажа, и пак са една примка на дявола. Ще ви кажа защо. При няколко години в ЦЕРН, Швейцария, направиха един колайдер, ще виж така се казва, ако не бъркам. И там бяха направили едни големи такива опити да докажат как е станал света и да видят къде е Божия чиста. Хвърляха се милиарди долари пари. И да кажа, ще направиха. Провалиха се. Защото вижте, знаете защо? Библията каза, в началото Бог създаде небето и земята. Няма как без Бога да се обясниш творението. Вземете слънцето, луната, звездите, планините, морето, океаните. Кой ги е направил? Това е Бог, това е Твореца. Ако да не го разбираме, ние го вярваме. Приемаме го и знаете, което Бог е написал, той е силен да го изпълни. Слава да бъде Господа. В Словото Божие, Римляна 20 казва така, неговата божествена сила се вижда ясно и разбираемо чрез творенията, така що човек става без извинение. Творенията говорят за самия Творец. И сега, както картината, много пъти една картина говори за художника. Ако не видиш художника, картината говори, че има един художник. Така е наистина и цялото творение говори Създателя. Сега, Библията каза, а тези, които спасяваме, той е Божия сила. Сега вижте, важно е наистина да осъзнаваме, наистина ние като християни, че има отговорност в този свят, в който живеем. Някой ще каже, аз съм спасен, моите хора са спасени, сега хората в този свят ще погиват, аз какво да правя? Не така. Ще кажа, защо може да си представите, когато Исус се отидем, той остави делото на апостолите и на учениците себе си. Много от тях бяха бити, Стефан беше с камъни, Яков безглавен. Много от тях, знаете, умряха мъченически. Но те не спяха. Те знаеха призванието си да разпространяват Божие Слово. И когато те си отиваха, с тях поеха други. И това е ролята на църквата, основната роля на църквата. Да говори за Христос. Другите неща, колко сме успешни, колко сме богати, колко са други неща, те не са от такова важно значение. От значение е кого следваш и на къде пътуваш. Защото вижте, в притчи 16:25 и притчи 16:20 казва така, има път, който се вижда прав почти на човека, но краят ме пътища към смърт. Каква полза? Ако хочеш широкия път, хубавия път, да е приятно, а накрая последната спирка е ад. Каква е полза цялата работа? Вече няма да връща назад. Така че може да не се какво правим. Вижте сега, в Словото Божие каза, има две групи хора. Те, които погиват и те, които спасяват. Това е според Словото Божие. Така че важното е за нас да сме уверени, че сме в правия път и знаем, че Бог е нашия баща.
той няма да стане, няма да забрави. Вижте сега в Коринтяни казва така. Втора глава Коринтяни от 6 до 8 казва така. Обаче ние получаваме мъдрост между съвършените, ала не мъдрост от този век, нито от вас този век, които приемат, но получаваме мъдрост, Божията тайнства премъдрост, която е била скрита, която е била препредадена от Бога преди вековете да ни докара слава. И тук даже в принцип каза, че колко е важно да говорим благата вест елементарно. Вижте, ако Исус говореше на висока сила, тези рибари нямаше да разберат за какво им говори. Но той им говори просто обикновено. Когато говориш просто обикновено, и най-умният ще разбере. И най-просто ще разбере. Но когато говориш на висока сила, дигаш самочувствието, себето си, а също време хората стават празни и не разбират нищо. И тук вижте кога сега. И аз, братя, когато дойдох при вас, не да превъзходно говорене или мъдрост да извесе Божията състояние. Защото бях решил да не знае много между вас, освен друго, освен Исуса Христа и Трояцата. Целта беше да я представя Христос, не себе си. Той може да приказва много красиво, апостол Павел, той беше дошъл Камил, а той беше решил смирено, кротко да говори тихичко и кротко да разберат хората истината за Христос. Аз бях немощен между вас, страхувах се и много теперех, и говоренето ми и проповядането ми не ставаха съмнителни думи на мъдростта, но с доказателство от сила и от другите сила, за да бъде вярването на ви основано не на човешка мъдрост, а на Божията сила. Сега дума те трябва да вярват не толкова на Павел, неговата мощност, неговата риторика, колкото на това, което им говореше. Така че може да си как представим благата вест. И нещо, което е важно, апостол Павел не променя веста. Ще кажа защо. Днес се правят какви ли не... Ще кажа защо. Сега не се правят какви ли не пиеси, какво не се прави в църквите, за жалост. Само да пречим хора да дойдат. Ама чакай сега. Исус какво правеше? Исус вървеше и проповядваше. Ако ти, когато проповядаш Божие Слово, ако това не ги впечатлява, ако това не войка спасение, какво да правиш другото, няма да ги види спасение, да виждам. Красиви сценки, пиеси, театри, тези неща са някаква Божия красота. Но Исус каза, моите думи, дух са и живот са. Именно тази благодат е, която води към спасение. В Римляни, 1:16 апостол Павел казва така, не се срамувам от благодатта Христова, който е Божия сила спасение, който вярва. Благата си е Божия сила за спасение. В Деяния 12, помните апостол Павел, Петър, извинявайте, когато го запитаха, в чие име беше те човек за мен, когато изсеха ония кут човек пред храма. И той каза, и няма друго име дадено между човеческите чрез Петър. Няма друго име. Това е единственото име, това е името на нашия Господ. И апостол Павел вижте, той не променя веста, не изопачава нищо. Напротив, той проповяда истината. И каза така, той сам Галатяни каза така, вижте, това са много силни думи. Чуди се как вие оставите онзи, който е призвал чрез Христовата благодат и така скоро преминавате към друго благовестие. Сега дума, тези хора бяха пара в истината, преди ми качи, тръгнаха по друг път. И тук ги изобличава, което не е друго благовестие, но е дело на неколцина, които ви смущават и искат да изобличат Христовото благовестие. Но ако сами ние или ангел от небето ви проповядат друго благовестие, всеки кога са много думи на апостол Павел, освен това, което ви проповядахме, нека бъде проклет. Интересна работа. Павел каза, ако някой да ви говори нещо, нека ви кажа проклет. И каза така, както и сега казахме, така пак ви казвам, ако някой ви проповяда друго благовестие, освен това, което проповядах, нека ви проклет. Защото човек си искам да гониш сега и на Бога. Разберете, не търсете да гониш на всеки. Няма забравя преди време един пастир, така бях в един офис на един пастир, и видях една табела, и много хубаво беше написано там. Най-лесният начин да се поруши, когато се опитваш да бъдеш горе на всички. Един каза едно, друг каза друго, и ти не можеш да вземеш това решение. Това е провал. Трябва да имаш мъдрост от Господа, да вземеш правилното решение и да угаждаш на хора, угаждаш на Господа. Бъди угоден на Господа, служи на Господа и тези, които ще вярват на Господа, сега ще имаш добър плод. Защото против ще става друго. То се казва едно, он е казал, не знаеш кой път да поемеш. Ще кажа защо. Една църква, една малка църква, един пастир е познал хората в църквата. И когато сял да пише проповед, сега знал, че еди кой си, обичал прескача през комшиката, не говорил за преболедейство, съкън да не избягат от човек. Магазинът учил да краде малко там от часа, за да кажем не говорил нищо. Сега всяка проповед е правила така, че да не докучи някой да не би хората да се отиват. Няма нужда такова християнство, видите ме. Трябва да се говори истината. И истината има сила да спасява и да освобождава. Йоан 8:32 казва така, и ще познаете истината. И истината
ще направи свободни. А Йоанн Свети ще така, ако светото се бъде, ще бъдете наистина свободни. Слава да бъде на Господа. И сега, когато говорим за Исус Христос, трябва да издигаме Христос, а не себе си. Значи, не търси някой да ти каже, брат, като си голяма работа. Значи, имаш зад носта. Как говориш ти? Знаете, това е много изкушаващо. Да ти кажа, че си голяма работа. Голям проповедник си. Много хубаво проповедаш. Виж какво става, като църквата е пълна. Всички са радостни, щастливи. Знаете, ролята на проповедника е да издига Исус Христос. Да проповеда Христос, защото той е спасителен, не човека. Сега вижте, в Йоанна 3 глава, от 14 може да си ще прочетем, с което ще завършам, казва така. И както Моисей издигна змията по стената, така трябва да бъде издигнат човешкия син. Помните змията, когато е издигната? За бяха съгрешили. Това Бог допуска отровни змии, хапаха ги. И когато Бог покана Моисей да прави медна змия, който понесха змията, биваше спасен. Кой е така и днес? Греха убива, но има един, който е високо поставен на кръста. Това е Христос. Който понесе към него, ще бъде спасен. В Исаия 45 казва така: към мене понесете и спасени бъдете всички земни краища. Няма се кой къде живее. Спасението е само чрез една личност, чрез Господ Исус Христос. И казва така: та всеки, който вярва в него, да не погине, но да има вечен живот. Защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, да не погине нито който вярва в него, но да има вечен живот. Понеже Бог тя пратил сина на света, да съди света, но да бъде светът спасен чрез него. Слава да бъде Господа. Сега още ще прочета, от това се говори за Исус трябва да бъде издигнат, не човека. В Йоанна 12 глава, тези истории си казва така: и когато бъда аз издигнат от земята, ще привлека всички при себе си. Сега тук той значи, че ще бъде спасение. Сега да кажа, че всеки един човек в крайнища ще се яви при Господа. За някой той ще бъде спасил, други ще бъде съдия. И сега, като така ще привлека, искам да кажа, че благата вест винаги дадена и хората и днес за всички. Всеки човек има възможност да чуе. Всеки човек има възможност да приеме, да повярва да се спаси. Но въпросът това е избор. Така казах, какво избереш днес само за себе си? От коя група? Тези, които следват Господ само така, защото им е приятно, и тези, които гледат само за мен човечествата, и тези, които вярват в него, се спасяват. И сега, помните в Йоанна 3:30, по-скоро там, в Йоанна 3 глава, когато Исус беше кръстен от Йоан, кръстил водата. И тогава почнаха и двамата кръщават. И тогава много хора отиха повече при Исус, отколкото при Йоан кръстил. И тогава дойдоха Йоанните учени казаха: учителю, този, който кръсти водата, ще отидат при него. Едва не на Йоан да му излезе малко някакъв ревност завист. И Йоан, знаете какво каза? Никой не може да вземе нищо върху си, ако не му е дадено от небето. И после казва така: сега, че аз те свалям, а той се възвишава. Виждаме това, какво казва един голям пророк. Той трябва да бъде издигнат. Целта на християнството е Исус да бъде издигнат в живота ни, а не смаляеме. Той Словото Божие казва, че Бог на гордите се противи, да сме дава благодат. Християнството е ходене на смирение. Де търсите някой да почита, да ви каже: да, голямата работа. Търсете хората да познават Господа. И много важно наистина, ние се смаляеме, а той трябва да расте. И так, нашата хвалба трябва да бъде колко притежаваме, колко си посилваме. Той сега ще казва, защо? Когато се върши всяко път с невярващи хора, почват да обясняват колко пари са направили, кой е посилно, кой къща направил, кой е бил направил, коя кола купил. С невярващи хора говори така. И сега да прави тяхната, така, става ми хубаво, като говоря за себе си, какво са посилвали. И аз мълча нищо не казвам. Обаче, нашата хвалба на християните, знаете коя е? Нашата хвалба е Христос. Словото Божие казва така: а вече от мен да се хваля, освен с кръста на Христа, чрез който света за мен е смърт. И аз света. Говори, че чрез кръста не че разпнат този свят. И дали Филипяни 3:8 апостол Павел каза, да са последните ми, които ще кажем. Апостол Павел каза така: считам всичко за измет, само Христа да придобия. Той свят, какво да имаш, какво да притежаваш, та не може да пълни празнотата, която е такъв тебе. Имаш нужда само от Христос. Даже нещо още ще кажа. Матей 16:26 Исус каза така: поне кой ще ползва, ако спечели богатство на цялата земя, а загуби живота си? Какво ще взема душата си? Така че, нека наистина да следваме Господа, като Негови ученици, като Негови последователи, и знаем, че и днен ще бъдем там, който е, там ще иска да бъдем и ние. Нека Бог да благослови. Благословен да бъдете. Амин.
Господин пастор, Господи, да това